Добър вечер и с прогнозата за времето. Петъчният ден ще започне с температури от 11 до 16 градуса. Преди обед над страната облачността ще намалява до предимно слънчево време. Около и след пладне ще се развива купеста облачност. Повече ще бъдат облаците след обед и при вечер над Североизточна България, където на места ще превали и прегърми. Очакват ни температури от 27 до 32 градуса. На Черноморието още сутринта облаците ще намалеят и през по-голямата част на деня ще бъде слънчево. При вечер отново ще се заоблачи, но само на север от Варна е възможно да превали. Ще духа слаб до умерен вятър преди обед от запад, а след обед от юг-югоизток. Температурата на въздуха ще бъде от 23 до 27 градуса, тази на морската вода от 16 до 19 градуса. Над планините по-съществени заоблачавания ще има след обед. Кратък дъжд е възможен най-вече над източна Стара планина. Вятърът ще бъде слаб до умерен по високите части и силен от запад-югозапад. Максимална температура на 2500 метра около 10-11 градуса, на 1500 метра около 19-20 градуса. Времето в Европа. Циклон над Русия и неговата валежна зона определят хладното, облачно и дъждовно време над Североизточна Европа. Валежи и грамотевици ще има и над централноевропейските страни, като най-интензивни ще бъдат преваляванията около Алпите. Над останалите райони на континента облачността ще бъде разкъсана, намаляваща до слънчево. Най-хладно ще бъде на Скандинавския полуостров с температури около 10 градуса. Най-топло ще бъде при нас на Балканите с температури след обед до 33 градуса. У нас в събота ще бъде предимно слънчево с температури в ранния следобед от 28 до 33 градуса. Към края на деня над Западна България ще се заоблачи и ще превали и прегърми. В неделя превалявания и прегърмявания ще има в по-голямата част от страната. Възможни са и градушки. Освен това, температурите ще се понижат с 4 до 6 градуса. В началото на следващата седмица преди обед ни очаква слънчево време, но следобед ще има повече облаци. Кратки валежи се очакват в понеделник в Южна и Източна България, а във вторник над планините. Толкова за времето. От целия екип прекрасна вечер!